Мяу. Какво става, хора? Аз съм Декстър и днес ще играем моята наистина любима игра. Така. Надявам се да чуете звука. Ще го Не, добре. Така. Ще играем от този пети герой, този 6 или от този 10, абе не, безкрайно 27-то ниво. Така. Тази игра играем аз и Тони от малки. Обаче той е мазин донейтър. И си донейтва за тази игра. А пък аз си играя просто. Така, обаче това, което той няма, е ето този маунт, който се печели и сега ще ви покажа как да го спечелите. Този маунт и ще ви покажа как да спечелите дънжена за този маунт. Така, когато вие станете определено ниво, примерно като моето 20-то, вече сте достатъчно силни да отидете с приятели, аз съм 27, да отидете с приятели, ето, да отидете с приятели на дънжени. И цъкате Go to the Commons. И то ви телепортира в The Commons, центъра на този свят. След което потегляте. Ето това е пътя всъщност, смисъл. Да. Много трудният път. Минате от тук. И продължавате напред от тук. Боса е елементарен, но има някакви малки шанси да се спълни. Обаче, има лесен дънжън и труден дънжън. Трудният, мога да кажа, невъзможен е за нас. Пък лесният, ако лесено е 1 милион, значи изи. Тук някой ще пусна фаер полето. Чакайте само да видя да не бъркам нещо, опа не е това. Днес. Добре. Така. Това си нямате идея. Ето тук този ходбар, виждате ли го? Много трудно се дигне. Много. Погледнете експириенса. Като печеля по 16 експириенса от една игра. Ето. 6000. Всичко това е изфармено ето тук, за да печеля този дънжън. И съм го спечелил много пъти, за да играем и да получа този маунт. Но разбира се, аз го получих. Има и друг вариант да ви се падне за 7 дни, през което време вече би трябвало да си вземете дънжъна. Така. Ами... ще чакам. Като цяло, супер лесен е дънжъна. Това е, в смисъл, само тези двете. И като се сметне, че вашите атаки бият над техния нормален хелт, е лесно. Така. Забравих какво ще кажа. Фак. Честит Свети Валентин или Трифон Зарезан. Искам да ми пишете дали сте празнували Трифон Зарезан или Свети Валентин отдолу в коментарите. Разбира се, ако искате. И аз ще го напиша. Разбира се, няма да го кажа, ще го напиша. Тези, които се интересуват, да погледнат долу в коментарите. Този път не казах под коментарите. Или под описанието. Така. И пускам една от моите най-хубави атаки, Blizzard. Това е масова атака, която е астероиди. Разбира се, аз имам 0% шанс за критика, няма да ми критне, но пък имам Блейд, който ще усили с почти 40% моята атака. И го казах много като зубър. Ядени пиения. Сега ме разбрахте по-добре. Така, Блейда важи за всеки от противниковите миньонки. А пък трапа само за един. Така. Сега, това е лошото. Не е 100% шанс, че ще ви западне. Затова аз фармя. И както виждате, сега спечелих 18 експир. Мале, много е.
Музичката изобщо не ме кефи, в момента търба само за да има музика на клипа и когато се чува ето това или пък това от слушалките ми, да има нещо като да го разсейва. Защото не е много яко да мълча или пък да се чува едно. Да. Рект. Много съжалявам, ако чувате, че някой ми пичи или ми се клати бюрото, защото е на вибрации. Аз забравих да допусна на такова. Без вибрации там дето е. Сега. Абе. Забравих да направя нещо. Опа. За всички, които искат да си купат ефтин маунт, сега е вашия момент. Март месец, когато там е баба Марта, защото не знам кога е. Не се сещам. Има около 70% намаление на лъвовете. Нямам си идея защо има го, защото предполагам в България сме са лъвове. Гербания на лъв. И ето го. Или поне би трябвало да е то. Сега, отивам си в къщата. И тогава струва около колкото коня. Не съм сигурен колко струва. Сега ще видим. Значи... Граншът... Мънц... Ковенци, един лъв струва... голд ако може. 85 090. Един кон струва... друг път 750. Ето. Ето това всичко е от дънжена. Ето това се пада след като минете дънжена. Просто отвратително. И ето тези златните са трудният челендж, бронзовите са лесният челендж. Това са моите мантове. Кон, лъв и друг кон, ама не знам къде е другия кон. Кон бе кон. Сериозно ли? Добре, не. Ето го дънжена. Завърти се, my friend. Ето го. За 4 човека влизате и почвате да играете. Разбира се, аз го имам на още пъти, сигурен съм, но е вътре там в къщето. А сега ще ви покажа как се отглеждат цветя. Това тук трябва да го полием. След като го полием, трябва да вземем това за пчелите, само че... Не знам дали е шумно. Пчели зажужжат тук. Това ще вземем. И махам всички. Това никога не съм чул до сега. Така, тук е готово. Така, и дай сега да ги оберем. Ако има нещо да обира. Има. Ти. След малко ще ги разгледам между другото. Кон бе, кон. И пак ти! Колко много експириенс! Аз толкова за Коледа не съм получавал. Да, полея. И през това време да вие какво взех. Видях, че взех златни карти някакви. Интересно. Това 100% съм взел и това. И това. След ги видях да... Някой ми пише. Басова, че е деви. Пак се е насрал. Моля да взема? Не.
Така. Видях, че ме дадоха и... Ето това. Не. Е такива. Да. А сега ще влезем ето тук. Ако може всичко да зареди. Заредил. Но съм беден. Това сме и петовете. Но тук ми честа, който не е заредил. Или бог знае защо. Не банк. Май това е дънжена. Да. Си стада критикал, нали? Да, 7%. Джейт Йони. Джейт Йони. Я да видим нагоре какво имам. Изглежда удобно. Аз тук съм почнал да обзавеждам. Тавана ми е най-обзаведен и най-яко според мен обзаведен. Гледай. Изглежда като истински таван. Има и паяк даже. Така. Но пиле нормално ли да напустим тавана? Заедно с... не. Не. Консерва, 9. Така. Нещо. Така. Сега. Това, което ще направя е да изляза от къщата ми и да видя кой левел съм на градината. 8 ранг. Добре, бе, добре. И да посадим малко цветенца. Тебе тука. Тебе май, къде трябва да служа те? Къде растеш ти? Има вълно. Така, си тука. Арбе, нямам цял ден. Не. Да. Днес. Ще излъжа, ако кажа, че съм влизал наскоро в тази игра. И добре, бе. Това не е интересното нещо. Арбе. О, картоф. Лига до сета. И това мисля да е за този клип от мен. Аз бях Декстър. И чао, приятели!